1947 година, долината Уади Кумран, близо до северозападното крайбрежие на Мъртво море. В ранното априлско утро бедуините от племето Таамире опъвали своите шатри, бързайки да се скрият под сянка от прииждащата жега. Техните стада от кози плъзват из Уади Кумран, търсейки трева, скрита в сухите сенчести каньони. Близо до тях малкият Мохамед ед Диб, уморен и ядосан, вървял самичък. Една коза от стадото му е изчезнала и вече няколко часа безуспешно се лутал между скалите, търсейки я. Момчето видяло малка дупка към някаква пещера. Мислейки, че козата може да е вътре, той е хвърлил камък. Вместо блеене обаче от пещерата се чува звън на разбити съдове. Любопитството надделява над страха и момчето ловко се спуска по скалата и влиза в дупката. Вътре намира няколко глинени делви, пълни с кожени свитъци и спъстрени с непонятни писмена. Така е дадено началото на едно от най-важните археологически открития на съвременната ни история. Всички невероятни истории, които древните чупливи свитъци съдържали, не просто преобръщат представите ни за историята и религията, но и поставят толкова много неудобни въпроси, чието отговори и до ден днешен биват отбягвани. Добре дошли в скритата история. Откритието на малкият Мохамед ед Диб може би е щяло да потъне в забрава, ако кожата не се оказва много стара и трошлива. Така момчето се отказва от намерението си да направи от нея ремъци за сандалите си и продава свитъците на двама антиквари за няколко франка. Така едва година по-късно свитъците попадат в ръцете на учените и те с изумление констатират, че това са уникални писмени паметници на древността. Искам да вметна, че този епизод ще послужи като въведение в цялата тема за ръкописите от Мъртво море, по-известни като кумранските ръкописи. Днес ще се запознаем с откритието, както и последвалите събития след него. Ще разберем кои са създателите на тези мистериозни текстове и какви учения са следвали. Ще се сблъскаме и с една потайна фигура, известна като учителя. Разбира се, ще направим и кратък преглед на съдържанието на самите ръкописи, като по-късно, ако имате желание, ще разгледаме подробно съдържанието им в отделна поредица. Лично аз прочетох превод на ръкописите преди няколко години и останах доста впечатлен от съдържанието им. И така, след откритието в течение на няколко години е претърсено почти цялото западно крайбрежие на Мъртво море и в още 10 пещери са намерени 11 сравнително цели ръкописа и около 40 000 фрагмента. След първоначалното им проучване се оказва, че тази своеобразна пещерна библиотека съдържа общо 600 произведения, написани на древноеврейски, арамейски, сирийско-палестински и арабски език. Текстовете са написани върху кожа, но има и върху папирус и медни листове. Тук е момента да вметна, че медните листове са открити през 1952 година, като в 52-и епизод от скритата история говорим именно за тях. Линк ще откриете горе или долу в описанието. Установено е, че самите ръкописи лежат в пещерите повече от 2000-летия, като влагата и други неблагоприятни действия са им повлияли доста зле. Много от тях са се слепили и някои от текстовете са нечетливи, а кожата е полуизгнила. Така пред езиковедите и историците се изправя необикновено трудната задача да почистят, реставрират, предпазят от разпадане и подредят по местата им хилядите малки и големи късчета от уникалните ръкописи. И най-вече да определят кои са авторите им, кога и защо са скрити така прибързано и каква е причината за всичко това. Така докато учените се занимават с самите ръкописи, археолозите започват мащабни експедиции и разкопки в региона. Те откриват руините на древното селище Хирбет Кумран. Важно е да се отбележи, че този комплекс е съществувал на границата на две религиозни епохи – дохристиянската и християнската. От изследванията става ясно, че ръкописите, намерени в пещерите, някога са принадлежали на обитателите на Хирбет Кумран, които са написали и повечето от тях. Самото селище възниква тук около 2 век преди Христа, като през 31 година преди Христа силно земетресение го разрушава и обезлюдява. И едва през 4 година преди Христа хората отново се заселват тук, като построяват големи обществени и производствени помещения. Разкопките показват, че изобщо липсват малки помещения за отделни хора и семейства.
а огромната кухня и обширните складове свидетелстват, че тук е живяло голямо общество от равноправни хора. Учените наричат това общество кумранска общност. Тези хора се заселили в пустинната местност по време на двете големи народно-освободителни движения – от Макавейската война против селевкидите до Юдейската война или първото антиримско въстание. През 68 година Хирбет Кумран е разрушен от 10-ти римски легион. След още 5 години е превзета и крепостта Масада и целият район потъва в мрака на забвението, за да възкръсне отново след 18 века от случайното откритие на 13-годишното бедуинче, търсещо своята коза. Но кои и какви са били притежателите на тази голяма библиотека? С обработката, подреждането и прочитането на ръкописите се заемат множество специализирани учени и високо квалифицирани специалисти. Екипът е бил много специфичен и стегнат, ако може така да се изразим. Така към 70-те години на миналият век интензивното изучаване на ръкописите се материализира в повече от 5000 статии и книги. Какво обаче съдържат ръкописите от Мъртво море? Съставът им е сложен и различен. Част от тях представляват библейски произведения, които с повече от 1000 години предшестват двата най-стари известни досега библейски текстове. Другата част от ръкописите представляват старозаветни апокрифи, голяма част от които са неизвестни до тогава. Най-интересната част от ръкописите обаче се оказват произведенията на самата кумранска общност, които до тогава също са съвършено неизвестни. Още след първото им бегло прочитане, сред изследователите се разгарят ожесточени спорове относно тяхното тълкуване. След време обаче, повечето учени се съгласяват, че кумранската общност е клон на есейското религиозно-философско и социално движение, което представлява един от основните исторически и непосредствени източници на зараждащото се християнство. Много от произведенията в ръкописите са изучавани от първите християнски движения, като по-късно биват премахнати от днешната Библия. Всичко това бива решено на Първият Вселенски събор, по-известен като Никейския събор. Куриозното е, че Библията, която четем днес, е събрана и съставена от езичник, император Константин I. През целият си живот Константин е бил езичник и е бил кръстен едва на смъртния Цьодър, когато е бил прекалено слаб за да протестира. По негово време официалната религия на Рим бил култа към слънцето Сол Инвиктус и Константин бил негов първожрец. Империята изпадала във все по-дълбок религиозен смут. Християни и езичници започнали да воюват помежду си и конфликтът бил с такива размери, че заплашвал да разцепи Рим. Така Константин решил, че трябва да направи нещо и през 325 година се заел да обедини Рим с една обща религия – християнството. Тук наблюдаваме една интересна метаморфоза, която е неудобна за много хора. Следите от езическата религия в християнската иконография и символика са безспорни. Египетските слънчеви дискове се превърнали в ореолите на светците. Пиктограмите на Изида, която кърми своят непорочно заченат син Хорс, залегнали в основата на съвременните изображения на Богородица с младенецът Исус. Всички елементи на ритуала са пряко заимствани от по-древни езически вярвания. Но нека се върнем на кумранските ръкописи и тяхното съдържание. Те са разделени на няколко вида – правила и бележки, химни и поеми, календари, литургии и молитви, интерпретации и коментари върху Ветхият завет и апокрифна литература. Именно в апокрифите ние откриваме премахнатите книги от Библията. Тук е все известната книга на Енох, молитвите на Енох, книга на гигантите, книга на сътворението, книга на Ной, думите на Архангел Михаил, думите на Моисей и още много други. Както споменах по-рано, ако имате интерес, ще прочета отново всички тези книги, ще направя малка поредица върху тях. Така кумранското общество усилено изучавало всички тези трудове, до които днешните християни нямат пряк достъп. Тези трудове са премахнати от нашият канон. Античните автори, като Филон Александрийски, Плиний Стари и Йосиф Флавий, съобщават за съществуването на някаква секта, чието членове се наричали есеи. Ръкописите и археологическите разкопки потвърдиха достоверността на тези сведения. Така Хирбет Кумран вероятно е един от основните центрове на есейството.
Между кумранската общност и ранните християни, независимо от многобройните прилики, съществуват и сериозни различия. Например, в кумранската литература няма дори и намек за основните догмати на християнството, било то Тройца, въплъщение и така нататък. Ако за кумранците учителят е Божий избранник, чието възкресение се очаква, то за християните Исус Христос е Син Божий, който вече е идвал веднъж на земята. Кумранската общност е уединена и затворена, докато християнските общности са отворени за всички и провеждат широка мисионерска дейност. Много учени смятат, че кумранската общност представлява един от важните елементи, от които се създава ранното християнство. Най-голямата загадка обаче е кой е анонимният основател и идеолог на кумранската общност, така нареченият учител. Собственото му име никъде не е споменавано, както и кога и къде е живял. За него се говори твърде малко и фрагментарно само в 4 ръкописа. Ето какво се разказва там. Учителят е жрец, когото Бог е избрал, за да възвести чрез него своята воля и учение. Бог лично му съобщил всички тайни, надарил го и с пророчески дар. Някои от членовете на неговата общност не му повярвали, а други останали верни, макар че трябвало да страдат за това. Учителят и неговите последователи били преследвани от някой си нечестив жрец, като самият учител бил подхвърлен на мъчения. Липсват конкретни сведения за характера на тези мъчения, както и за обстоятелствата около смъртта му. Накрая ясно се казва, че вярващите в учителя и претърпелите за него мъчения ще бъдат възнаградени със спасение. Излишно е да казвам, че тази мистериозна фигура привлича вниманието на учените. В резултат на това логично се пораждат всевъзможни противоречия и дори фантастични хипотези. Своеобразната сензационност се състои в това, че между образа на учителя и образа на Исус Христос съществуват редица сходни черти. По-голямата част от учените се опитват да отъждествят учителя с някои от известните исторически лица на тази епоха, някъде около 1-2 век преди Христа, но всички опити завършват с неуспех. Безспорно е обаче реалното съществуване на някакъв основател и ръководител на опозиционна група от хора, създала в пустинята общност от съвсем нов тип. Като цяло, след всички проведени изследвания върху ръкописите от Мъртво море, ние откриваме много сходства между християнството и есейството. Тези връзки са се формирали вследствие на сложни и все още недостатъчно изяснени взаимоотношения между двете учения. Може да се предположи, например, че с кумранската община е свързан Йоан Кръстител, който със своите проповеди и по-късно с проповедите на сподвижниците си съдействал за формирането на идеологията на първите християни. Събирането, подреждането и възстановяването в едно цяло на десетките хиляди фрагменти от ръкописите, както и тяхното тълкуване, все още не е напълно завършено. Специалистите продължават да изучават мистериозните кумрански текстове, сблъсквайки се с нови проблеми и нерешени въпроси, засягайки един от най-интересните и спорни моменти в човешката история. Благодаря ви за вниманието. Надявам се днешният епизод да ви е бил интересен и полезен. Ще се радвам да споделите какво мислите за идеята за поредица, разглеждаща подробно апокрифните книги, споменати в днешното видео. Излишно е да казвам, че ще има епизод свързан с книгата на пророк Енох. Но дали отделни епизоди по другите апокрифни трудове биха представлявали интерес, ще решите вие. Отново ви благодаря и до нови срещи!